Добре дошъл в каналът ми. Вие сте сега за Лъки и в днешното видео ще продължим поредицата Sonic Forces и както виждате в момента го има Classic Sonic, който е един от любимите ми герои. Ето това му е неговото телефонче. Има и на лилавия Sonic, спокойно. Така. Сега ми е 90 на него, сега ще видим колко ще ми е след това 90. И сега ми е 108. Ами хора, ще се постарая нещо да дигна на Classic Super Sonic се казва. Имаме Face Under, получаваме червени ръзъчки. Ето ги, аз имам вече 7. Ако не сте гледали предишните видеа, знаете, че играх с муви героите и с супер героите. Затова, ако не сте го гледали, веднага отидете на това, на тези видеа и след това се върнете на това видео, за да видите какво съм постигнал и колко, разбира се, такива червени значки имам. И сега ще се видим в нивото. Ето го и нивото. Има го Мефилис, Омега и Силвър. Бонус. Мали, те са 16 лева като мен. Той е макс. Мефилис няма да стане. What the hell? Не. Хаха, ти ме оцели, аз те отвръщам. Е така, аз е така винаги читам. Лека нощ, Силвър. Амено. Първото ниво е супер успешно. Първи съм. И то без чит. Не съм изразал видеа или как съм последен и така нататък. Заклеям се. Така, първото ми телефонче. И второто. Извинете ме за секунда, но за тези от вас, които не знаят, аз вече съм спечелил нов герой и се казва Dark Spin Sonic. Аз го спечелих вчера, но не съжалявам, че не съм заснел на видео. Но сега ще видим за колко ми е загрит. Аз съм втори левел с него. Така, да ми 10, 21 ми е. От 60. Така, време е за телефончето на Classic Super Sonic. Да видиме. 17, добро число. 125. Хора, мислите ли, че ще го спечеля? Защото аз не. Аз ще си го изсача. Така, играем с този Соник. Нека да видим какво е нивото. След 3, 2, 1. Тъмън го казах. Има го Classic Super Sonic. Между другото, неговата музичка, която стане на жълт, е много готина. Дълго ноке. Я ти бе знаеш къде. Айде. Дойде. Дойде момент. За да съчитай, бе, малко. Аре да мислиш малко, а? Какво стане, а? Кошар. Моята скорост 10 от 10 ли е? След малко ще благодаря. Амено, читарите са... Ето го Classic Super Sonic. Той е последен, разбира се. Не общо от другото. Така... Затварям си очите, колко ще ми даде. И... 13!
Много добре. Приятели, много добре. 138. Сега продължаваме напред. Между другото, дали да си отключи телефончето и да ми даде 15 плюс 25 чеменечки. Ще се видим, когато го отключа. Хора, остава последното и сега ще видим на кой герой ще ми даде. Надявам се да е на Classic Supersonic. Отваряме го и ето го. Само да го снимам. Не, на Супер Силвър! Майко. Ама това е добре! Ама не, още едно. Хора, изсарчвам си. Хоп. Трябва с някой супер герой, т.е. като Супер Соник, Супер Шадоу, Супер Силвър и така нататък, да завърша нивото с 30 пръстена. Добре, няма проблем. Това ще бъде с Супер Соник. Буквално още едно и ми е втори левел на Супер Силвър. После ще играем с него. Сега да видим какво ще стане. Да готвим го. Така. Не! Ужас! Аз съм единствения нуб. Не. Не, за малко да го оцеля, ако не беше тази стена. Ставам на жълто. Айде! Мали, аз съм втори левел на него. Супер Силвър, да го видим. Мали хора, ако играете с нали, супер героите, като те, които сега аз играя, и ако ви е на първи левел, сигурно ще станете 350 пъти на жълти. Защото аз съм ставал 5 пъти. И то в едно ниво и не се бавам. Буквално аз на телефона имах всичките герои, а Калин беше буквално 0. Той имаше само един. Май беше, не знам, да се спомням. Да, Сър Галахад имаше брат ми. Знаех, ама мали ти ще паднеш в рип. Ей, газела, ела тук. Не бе. Честито загубих, умрех. Фрип, айде чао. Все пак си отключих телефончето. Аз съм слабак. Отварям се очите. 154, мали, аз ще го спечеля, бе. Аз думата той ще го отключил Classic Sonic. Охо. Няма се отказвам. Хаба си всичко, докато не става. Чакай. Аре играем с тоя. И след това ще пробвам с тоя. Но първо ще си спробвам ето скин.
Първо е този, след това е този. Затова първо играем с е този. Infinity. Другия май се казваше Wario Infinity или нещо такова. Подобно беше. Мали, рицарката сърче, тя ще ме напреда печено мляко с кайма. О май гад! Сега ще получи скорост. Аз понеже съм свикнал и вече знам какво ще получа в бъдеще. Още на телефона си бях така. Но сега, ако не знаете, всичките ви видеа съм ги направил на таблет в Sonic Forces. Алелуя! Добре, да ви пускам сега. Това беше добро. Това беше много добро, бе. Аз съм прав, what the hell? Ето, затова играйте с него. Аз играм много рядко с него. Но ако имате 100 пръстена, играйте с Мефилес, не с Infinity. Направо вие толкова бързо скоростта. Не, няма. Затварям очите и 67. Знаете, че ще ми бъде 67. Да, 25 минутки и друг път. Хора, сега ще ви покажа едно нещо. Значи, 291 от 300, 241 от 300, 216 от 300, 270 от 300, 285 от 300, 269 от 300 и така нататък. Между другото, те никога повече няма да ги има. Аз на телефона си бях ги спечелил. И те направо ги разкатавах всичките герои. Накълс от сериала аз имам единя. Този имам аз. И сега, както ви обещах, ще играем с него. Значи първо с този скин, след това с този скин. Аре. Рейс. Между другото, вече много от предишния апдейт имаше вече съблекални на други герои. Даже аз имам 2 героя. Но единия няма съблекалния, на този. Ще ви покажа. Ще видите за какво става въпрос. Не знам как да ви го обясня. Не ми развали видеото, или не? Защото снимам. Ама че знаеш кой го има. И се заклеям, че не ми е 200 няколко. Да ти кажа ли? 167. И на лилавия съндък ми даде на Силвър. И вече ми е 229 от 30. Още едно ми е втори левел. Да? Още едно. Охо! Не! Това беше много добро! Това ми се случило за втори път. Бате, те няма шанс срещу мене. Така, няма се отваря съдъците. И после с някъде да играем задния сме. Добре, искаш ли да го снимам на видео? Не. Охо, моето братче. Хайде! What the fuck, бате, това го отсекни ръцете, бе. Отсекна където ги хвана ги разцепи. Без може патка пари да ги дадат. What the fuck? Нищо не имаш мисъли. Не. Просто показах на хората нещо, но забравих вече какво. Между другото, веднага завод, даже още той като правиш
ето как се учиш по земята, аз не имаш синьо. Да, знам. Да, че имаш синьо костюм. Синя съблекалня. О, 85 ми Така го наричам. дадат ми 15. Я? Виж. О, what the fuck? What the fuck? Гледах на Калин таблета, сега какво да направя? Алелуя! Чао! Яш ми кула. Къде? Калине, снимам видео, бе, ти си нормален. Ти си, бе. Оли. Ах ти, малкото читърче. Така, върнах се, не стана това, което аз исках. Да се оплача на баща ми. Значи този скин струва 500, а този скин струва 625. Но аз съм се предавал. И затова аз съм ще купил този преди много години. Но този е много готин. Хайде. Между другото, много як такъв апдейт има на тях. Аз от много време го чаках. Значи от 10-6 месец 2025, т.е. 10 юни до 18 юни 2025. А сега сме 13. Еми хора, това беше видеото от мен. И чао от мен. Надявам се видеото ви харесало. Айде.